Казвам се Илияна Марева, уча в 6-ти клас на основно училище Христо Максимов. Ще ви прочета любима притча. Притча за трите сита. Сократ бил един от най-големите мъдреци в Древна Гърция. Веднъж един човек отишъл при великия философ и му казал: "Знаеш ли какво научиш току-що за твой приятел?" "Чакай малко", спрял го Сократ. "Преди да ми разкажеш, иска ми се да направя проверка за трите сита." "Трите сита ли?" зачудил се човекът. "Ами да", казал Сократ. "Преди да ми разкажеш разни неща зад гърба на другите, хубаво е да отделиш малко време, за да помислиш какво точно говориш и да кажеш. Това наричам проверка за трите сита. Първо е ситото на истината. Проверил ли си дали това, което искаш да ми кажеш, е вярно? Не просто чух другите да говорят. Добре, значи не знаеш дали е вярно. Дай сега да пробваме второто сито. То е сито на добротата. Това, което ще ми кажеш за приятеля ми, нещо хубаво ли е? Ами не, напротив." "Значи", продължи Сократ, "искаш ли да ми разкажеш лоши неща за мой приятел, дори не знаеш дали са верни. Но може би все пак ще успееш да минеш успешно проверката. Защо става последното сито на ползата? Ще ми дадеш ли от полза да разкажеш това, което си научил за приятеля ми?" Всъщност не е особено. Тогава заключил Сократ: "Ако това, което имаш да ми казваш, не е нито вярно, нито хубаво, нито полезно, защо въобще ми го казваш?" Аз се казвам Ивайло Петров. Уча в основно училище Христо Максимов в 6-ти клас и ще ви прочета отказ от притча за доброто. Едно бедно момче продавало дрехи от врата на врата, за да плати за своето образование. Един ден то видяло, че има само 10 цента в джоба си. То било гладно и решило да помоли за малко храна в следващата къща, до която стига. Гладът му обаче изчезнал, щом зърнал красивата млада жена, която му отворила вратата. И вместо за храна той помолил за чаша вода. Жената видяла, че момчето било много гладно и вместо вода му донесла огромна чаша с мляко. Той е изпило много бавно и после попитал: "Колко ви дължа?" "Нищо не ми дължите", отвърнала тя. "Моята майка ни учеше да не приемаме нищо в замяна на проявената доброта." "Тогава ви благодаря от цялото си сърце", отговорило момчето. Когато Хазмар Кели напуснал къщата, той не само се чувства физически по-добре, но и възвърна вратата си в Бог, която почти никога не го била напускала. Аз съм Никита Илиева и уча в училище основно училище Христо Максимов и ще продължа откъса за Мечо Пухов. "В гората ли?" попитах Кристофър Робин, леко изненадан от въпроса. "О, аз винаги съм си бил тук." Като чу това, Зай отстъпи назад. "Но нали би трябвало да има нещо преди винаги?" попита той на свой ред. "Винаги има преди." Кристофър Робин не мислеше, че е имало такова нещо. Не и за него, във всеки случай. "Преди е нещо истинско", заяви Бухъл сериозно, "и не бива да се бърка с никога си и с едно време. Един вид, така да се каже, преди е фактически реално. Ти трябваше да научиш своето преди, Кристофър Робин, и после ще ни кажеш за него и за нас." "О, нещо като история", изписка Русила развълнуван. Кенга гордо го погледна. "Да, Ру, миличък, ти обичаш историите, нали?" "Не всеки би могъл да седне така кротко и да слуша толкова дълго", каза тя на останалите. Още на другия ден, но те вече бяха спрели да я слушат. Тигър изглеждаше разтревожен, а тревогата му беше, че в това преди на Кристофър Робин би могло да няма никакви тигри. "Харесвам сегашната история най-много", каза той, "защото и аз участвам в нея." "Но това не е история", каза Кристофър Робин, когато се разсмя. "Няма как да ви я разкажа, защото нищо особено не се е случило." "О!" възкликна Тигър и малко се разочарова. Но това не продължи дълго, защото на тигрите винаги им идват блестящи идеи. "Ако направя така, че нещо да се случи, тогава ще стане история", заключи той. Другите зачакаха с известно притеснение. Като цяло Тигър беше наоколо, нещата се случваха, независимо дали искаш или не.
Но след като мина доста време без да се случи нищо, приятелите се върнаха към наблюдаването на ясно-синьото небе, а Пух се опитваше да си спомни докъде беше стигнал със своето цитакане. Мразя да бъда този, който разваля настроението, каза Йори, нарушвайки тишината. Но Тигър изчезна преди известно време, което не е присъщо. Поне според опит. Въздихна той. Тигър е винаги тук. Такъв си е той, но тук или там във всеки случай е винаги шумен. Думите на Йори винаги шумен сами по себе си не бяха много тихи и неколцна. От по-древните приятели и роднини. Нервно изскочиха, когато той ги каза. Така да се каже, продължи Йори, тишината ме кара да се чудя къде ли е той. Кристофър Робин беше силно впечатлен от тази реч. Той знаеше, че Йори и Тигър не винаги са били най-добри приятели. И като си има предвид този случай с мокренето в ръката, от който Йори така не е възстановил напълно. Йори, рече Кристофър Робин със сериозен глас. Ти каза нещо много мило. Но на тези думи Йори склони глава и като някой беше затикнал в думите му клюнали уши. Щеше да забележи една лека руменина. Тигър е твърде кротък, твърде дълго. Трябва да го намерим. И така те потеглиха. Казвам се Ангелина Руменова, уча в 6-ти клас на основно училище Христо Максимов. Ще ви прочета отказ от любима книга Мечо Пух, автор Алан Милън. Не много далече тук има една гора, вие сигурно сте били там. Тя е от този вид гори, с дърветата, зад които да се криеш с пръчки, които да извиваш и да кършиш, с потоци, в които да мокриш пръстите си на краката и с стръмнини, по които да се търкуваш или да тичаш надолу. В тази гора двама приятели поседнаха на едно място, огряно от слънцето. На небето няма нито един облак, рече Кристофър Робин, като се облегна назад. Докато мечето Пух, мечо Пух, за другите и просто Пух, за вас и за мен. Се тревожеше дали облаците не са изпопадали надолу. Чудя се къде ли са, каза замислено Пух. Кой? Попита Кристофър Робин. Облаците, отвърна Пух. О, каза Кристофър Робин сънливо. Това беше много добър въпрос. Като се знае, че месецът беше април и денят бе вторник. Или може би сряда. И наистина би трябвало да има априлски дъждове. Вместо това на тях светеше лазарно синьо небе, като се простираше от влажното място до пътя към Северния полюс. Без ни най-малко облаче, което да го смути, даже без нито едно от онези срамежливите и прозрачни, които все не са съвсем сигурни, дали да останат или да си ходят. Кристофър Робин и Пух правеха точно това, което най-много им харесваше да правят. Той изобщо не беше нещо много, но те го правеха заедно и това го превръщаше в нещо за правене. Това приятно чувство за нищо правене караше Пух да си затананика. Днешното тананикане се получи такова. През зимата е студ голям, през лятото студ няма там, през есента летят листа, а с времето какво ще прави пролета? Тук Пух се поразколеба, защото никога не се беше замислял за разликите между пролета и есента и коя от двете точно се промушват преди зимата и коя идва след нея. Той се опита да изясни тази бъркотия, но те точно като и вторник и сряда все си разменяха местата. Когато човек не гледа към тях, Кристофър Робин не го поправи, така че той прие, че ги е казал правилно и продължи нататък. Но все едно, какво е то, с вятър или с влага. Пух не успя да довърши, защото не се приземи съвсем близо до него. Здравей, тигре, каза Кристофър Робин, като помагаше на Пух да се изправи и го изтупваше. Тигрите обичат игри, каза Тигър с широка усмивка. Каква игра е тази? Не е игра, отвърна Пух, малко потиснато. Или поне това беше тананикане. О, рече Тигър,
не успяваше да си спомни да наникането е нещо за ядене или нещо върху което може да се седне. Тигрите и това обичат също. Сигурен ли си, попита Пух, защото пристигна в гората. Ти каза, че обичаш много като мед и не помня още какво, но не хареса нито едно от тях. И забавното е, че когато Пух каза думата пристигна, цял куп приятели се появиха. Само когато го каза и някак изведнъж, Пращо беше там и Бухал, а също така и Кенга, и малкият Тру. И разбираше Зайо. А къде е Зайо? Много ясно, че е там. И цял куп негови приятели и роднини. Внезапно се събра цяла тълпа, дори Йори, който често липсваше и не липсваше. Бях забравил всичко това около пристигането, каза Тигър, след като позамисли малко. Забавно си беше. Тигрите обичат да пристигат. Когато аз дойдох, имаше много здрастита и нови приятели, на които да покажа как се подскача. Смисъл да се запознаем. Поправи се той и после развълнувано попита: ти как пристигна, Кристофър Робин? Казвам се Рая Добрева, ученичка в 6-ти клас в училище Христо Максимов. Ще ви прочита откъс от книжката Ян Бибиян на луната. Автор Елин Пелин. Бедните родители на Ян Бибиян, след като напразно търсиха сина си и разпитваха по всички околни села за него, съвсем се отчаяха. От никъде нищо не се чу за своето дете, което макар и лошо, сега им домиля страшно. Бащата стана мълчалив и замислен. Постоянно въздишаше, а майката цял ден проливаше горчиви сълзи. Безутешно хлипаше, целуваше и прегръщаше малкото му портретче и викаше: моето мило, моето сладко детенце, къде попадна, къде се изгуби? Разбойници ли те грабнаха или гладни взорове разтърсиха твоето крехко тяло? Милото чедо на мама, ти все пак не беше толкова лош, за да заслужиш такава тежка участ. Твоите очички светеха като слънца и пълнеха със светлина нашата тъмна къщица. Твоят смях ни каже да забравим бедността и да се радваме, като че ли сме най-богатите хора на света. Бащата, като слушаше думите, които майката нареждаше една от друга пожални, разплакваше се и сърцето му късаше от мъка. Не, все пак в него имаше нещо добро. Може би той щеше да се поправи, като порасне дете. И той детските бяха неговите лудории. Ние искахме да бъдем мъдър и тих, като нас възрастните. Аха, какво направихме с това момче? Нека пак го потърсим, каза майка му. В околността на града има такива пусти, недостъпни места, бурени и капини. Нека потърсим навред. И една сутрин те пак излязоха и тръгнаха с просълзени очи и с околностите. Те вървяха полека, мълчаливо и претърнаха всяка трънка, всеки ров, всяко даре, обраснало в трънки, всяка драгама, капини, потърснали бурени, всяка долчина претъпне. Аз съм Мария Николаева Николова. Уча в основно училище Христо Максимов, ученичка в 6-ти клас. Сега ще ви прочета една притча за доброто. Едно бедно момче е продавало дрехи от врата на врата, за да плати за своето образование. Един ден то видяло, че има само 10 цента в джоба си. То било гладно и решило да помоли за малко храна в следващата къща, до която стигне. Гладът му обаче изчезнал, щом зърнал красивата млада жена, която му отворил вратата. И вместо храна той помолил за чаша вода. Жената видяла, че момчето било много гладно и вместо вода му донесла огромна чаша с мляко. Той я изпило много бавно и после попитало:
Колко ви дължа? Нищо не ми дължите, отвърнала тя. Моята майка ни учеше да не приемаме нищо в замяна на проявената доброта. Тогава ви благодаря от цялото си сърце, отговорило момчето. Когато доктор Кели напуснал къщата, той не само се чувствал физически по-добре, но и възвърнал вярата си в Бог, която почти никога не била напускала. Година по-късно същата млада жена се разболява много тежко. Местните лекари били объркани и изпратили младата жена в голям град, където смятали, че специалистите ще могат да излекуват това рядко заболяване. Аз съм Сало Даринов, уча в основно училище Христо Максимов. Ученик съм в 6-ти клас, ще ви прочета една притча за доброто. Доктор Хели бил повикан за консултант. Когато той чул името на града, в който тя живеела, един спомен изплувал пред очите му. Той станал и отишъл в нейната стая, влизайки там, той мигновено я разпознал. Върнал се в стаята за консумации, решен да направи всичко по силите си, за да й спаси живота. От този ден нататък той обръщал специално внимание на този случай. След дълга битка, войната най-края била спечелена. Доктор Хели бил дал инструкции болничната сметка да му бъде изпратена за одобрение. Когато получил фактурата, той я прегледал, написал нещо в полето и я изпратил в нейната стая. Отваряйки плика, тя си мислела, че вътре ще намери фактура, която ще изплаща до края на дните си. Когато той най-накрая отворила плика, нещо привлякло вниманието и върху полето на фактурата. Тя прочела следните думи: платено изцяло с чаша мляко, доктор Кели. От тебе моя